и от света все още няма споразумение между Израел и Хамас. От Съвета за национална сигурност на Белия дом заявиха, че продължават работа, за да постигнат сделка и отрекоха какъвто и да е голям пробив във вчерашния ден. Повод за реакцията стана съобщението, че Съединените щати, Израел и радикалното палестинско движение Хамас са близо до споразумение за 5-дневна пауза в бойните действия и освобождаване на заложници. Съединените щати заявиха, че все още работят за постигането на споразумение между Израел и Хамас след съобщението в американски медии за постигната предварителна договорка за освобождаване на жени и деца, държани като заложници в Газа, в замяна на 5-дневна пауза в боевете. Продължаваме да работим усилено, за да постигнем сделка, заяви говорителката на Съвета за национална сигурност на Белия дом. Преди това вестник Вашингтон Пост излезе с информация, че Израел, Съединените щати и Хамас са постигнали предварително споразумение. Израелският премиер Бенямин Нетаняху заяви на пресконференция, че към настоящия момент няма сделка. Мнозина по света настояваха да не влизаме в ивицата Газа. Ние влязохме. Натискаха ни да се съгласим на пълно прекратяване на огъня. Ние отказахме и аз им заявих, че ще се съгласим само на временно прекратяване на огъня и то само в замяна на връщането на нашите заложници. Според хора, запознати с подробното споразумение от 6 страници, освобождаването на заложниците може да започне в рамките на следващите няколко дни, ако не се появят пречки в последния момент. Ако се стигне до първата продължителна пауза в конфликта в Газа, всички страни ще замразят бойните си действия поне за 5 дни, докато на всеки 24 часа на групи се освобождават по 50 или повече заложници. Предвижда се движението да бъде наблюдавано от въздуха, за да се контролира паузата. Тя има за цел също така да позволи внасянето на значителен обем хуманитарна помощ, а планът за сделката е бил изготвен по време на продължилите седмици разговори в Катар. Палестинският президент Махмуд Абас призова президента на Съединените щати Джо Байден да се намеси лично, за да спре войната в Газа, в телевизионно обращение на фона на задълбочаващата се хуманитарна криза в обсъдения анклав. Президент Байден, настоятелно ви призовавам с всички ваши официални средства да спрете тази хуманитарна катастрофа и геноцид срещу нашия невинен народ. Тази война трябва да бъде спряна незабавно. Как може този геноцид да бъде оправдан като самозащита? В действителност това са военни престъпления, които заслужават наказание. Междувременно семействата на хората, взети за заложници от Хамас на 7 октомври и отведени в ивицата Газа, пристигнаха в Йерусалим след 5-дневен поход, започнал от Тел-Авив. Те поискаха отговори от израелското правителство, което вече е под натиск, след като обяви смъртта на 2 заложнички в последните дни. Не е нормално деца да бъдат държани за заложници в продължение на 43 дни, заявиха роднини на отвлечените.